Аз разкъсвам студените обръчи на случайни и кратки обичи. Аз отново съм юноша, който невъзможно танцува валс. И през гъсти наситени облаци от забравени чувства и образи търся вас. Търся именно вас. Това не е любовно признание. Безвъзвратното разстояние на години, които препускат с нам, завинаги ни дели. Но когато се гледаме в упор, всеки малък спомен е укор, който може да укрили. Аз поглеждам назад, където в едно минало, вече отнето, виждам доста от своите формули с етикета на трайност по тях да излизат не толкова трайни. Вместо истини, по-скоро тайни, граничещи нейде до крях. Дали честен бях или лъжех, аз не зная, но съм ви длъжен. Аз допусках сами да се лутате с разболяно от чакане гръд и до вашето рамо да няма едно силно другарско рамо, така нужно на кръстопът. Вие ме търсихте и ме чакахте. А аз бързо изчезвах някъде, незабавно отивах другаде да намеря спокоен миг вън от вашите скрити викове. И приличах такива мигове на избягал от фронта войник. Вие мълчите. Защо мълчите? Аз дори не ви виждам очите. Бяхме свикнали да гласуваме само за или само против. Въздържали се има ли? Няма. Тъй приключахме всяка драма. Аз си тръгвах и бях щастлив. А сега въздържали се има. Въздържаха се само трима. Три изящни и умни момичета, чийто спомен за мен е скъп. И без капка лъжлива скромност чувствам цяло небе виновност да лежи върху мой гръб. Ще простите ли? Ще простите ли? Вече толкова сме изпитали, че е време съвсем усмихнати да се срещнем сега на път. Всяка моя минута щастие съществува с ваше участие. И това ще ни свързва до смърт. Вие мълчите. Защо мълчите? Аз дори не ви виждам очите. Бяхме свикнали да гласуваме само за или само против. Въздържали се има ли? Няма. Тъй приключвахме всяка драма. Аз си тръгвах и бях щастлив. А дървото над мен надвиснало, тържествуваше необмислено в грамадни зелени пламъци под безгрижните ветрове. И се виеха като искри на обилни вълни сребристи, бели пролетни цветове. Те лудуваха много правилно. Те удуваха не по правило, те си имаха своите гледища, свой далечен красив морал. Аз ги гледах такива волни, не с очи, а с две недоволни, две кафяви зърна метал. Цветове, ви допускате грешки. Укорявах ги по момчешки, негодувах за дързостта им и сред техния вихър смел търсех своите опорни точки само в къси и само в точни чужди думи, които бях
чел. Нецелуната, непрегърната, недокосната, неотвърната, моята първа любов се изплъзваше изпод немите ми ръце, за да сетя, че тя се връща, че изплъзва и че обгръща търпеливото ми сърце. Постепенно забравих сложните, непривичните, невъзможните, неописаните в книгите, неочакваните неща. Двоизмерният свят бе прекрасен. Аз му вярвах, защото бе ясен, с пленителна яснота. И щастлив с това разковниче, както с първото ръчно часовниче всеки юноша мисли, че вече от момченце е станал мъж, на един стадион многолюден аз крещях, като всички възбуден, с стотици гърла наведнъж. Моята малка и мила съседка с черна плитка и бяла баретка ме разглеждаше любопитно в бавно спускащия се здрач. Вие коя сте? Аз съм Елена. Но нима не сте възмутен от финала на този матч? Ах, защо забравяме сложните, непривичните, невъзможните, неописаните в книгите, неочакваните неща? Двоизмерният свят се разпукваше и през всички отвърствия рукваше невъздържана пролета. Май в очите и по лицата, май в главите и в сърцата, май в нашата дълга походка и в нашия кратък сън. С чувство на освободеност, всичко, спало в плахост и леност, се стремеше навън, навън. И добиваха верни стойности всички мъдрости, всички скорости, всички истински изваяния, сътворени за векове. И се виждахме озарени от посетите, съхранени с пот от гледани плодове. Но челата ни се издаваха и навреме ни се смърчаваха и по техните светли глобуси, като гневен меридиан, се изрязваше синя вена. Знак за вече добре платена, неполучена още дан. Нецелунатите момичета, недогледаните кокичета, непогалените цвечета, неразлистените листа. Не за ласките и целувките, за закачките и преструвките, аз се ровя в паметта. Аз си спомням за къщчета радост, малки живи с невидим радиус и пропуснати, пропилени изпод бързите ми ръце. Аз си спомням за тях, защото невероятната мощ на крилото е в перата, перце до перце. Колко много перца се пречупиха, колко много перца се изгубиха. И изглежда гигантски мускули бяха нашите рамена, щом издържаха, щом напираха, щом с замаха си намираха път към истинска висина. Ще простите ли? Ще простите ли? Вече толкова сме изпитали, че време съвсем усмихнати да се срещнем сега на път. Всяка моя минута щастие съществува с ваше участие. И това ще ни свързва до смърт. Обичам те. И за това разказвам всичко. Обичам те.
Ти трябва да познаваш ръката, на която се облегна, очите, в които се огледа, сърцето, над което се смълча. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Преди прощаването с младостта, аз не за непостигнати момичета, държа за непостигнати неща. В главата ми се мръщи като облаче несподелената горчивина, че можех да направя малко повече, а стана малко повече вина. Кой е виновен? 300 обяснения. Но моите премълчани частни мнения и изговорени нечестни мнения, удобните за всеки го съгласие с явните за всеки безобразие, прииждат моите лоши часове, прииждат моите лоши страхове, прииждат моите лоши стихове. Дали да са в Рими или Бели, дискусията ставаше прекрасна. А идваха другари, побелели от вярност, побелели в затвора. Ще бъде наградена всяка вярност. Ще бъде много по-добър света. И само аз, с една растяща ярост, не трябва никога да се простя. Печално е. От питане раздиран да не посрещнеш следващия ден за нещо срамно реабилитиран или за нещо славно награден. Обичам те. Обичам те. Обичам те. За тази дълга нощ не се сърди. Не те затрупах смилвани момичета. Не те отрупах скупени звезди. Извън света, над който ни бодуваме, в който вграждаме самите нас, не можем нито час да съществуваме, да любим и да мразим нито час. И ще кънти на левите ни китки навеки оглушителният ек от скритите в сърца горещи битки, в които познахме своя век. Обичам те, с всичко сътворено, с всичките сполуки и беди, с осъденото да е победено, с призваното да победи. Бъди с мен, разпуснала косите, задъхана от търсене и тичане. Бъди с мен в това, което иде. Обичай ме. Обичай ме. Обичай.